Уважаеми журналисти, уважаеми състезатели, добре дошли на официалната пресконференция по повод състезанието European Challenge Rising Force. Щастливи сме, че отново имаме възможност да организираме събития от такъв ранг. Както знаете, целта на клуб European винаги е била една единствена и тя е популяризирането на спорта MMA, както в България, така и в чужбина. В това число възможността нашите състезатели да се изявят на професионалния ринг в България и на международните състезания. И разбира се, целта е една единствена България да вземе мястото на файт-картата на бойните спортове, което се полага. Тук е момента да благодаря и на нашите партньори, без които този факт не би бил възможен. Щастливи сме, че те застават зад нас и зад нашите идеи за пореден път, въпреки скептичното мнение към имиджа на дисциплината, което се тиражира напоследък в медийното пространство. И сега относно състезанието, знаете, събитието е утре в зала 1 на НДК с начален час 19 часа. Очаква ви, може би, една от най-интересните файт-карти, които са правили някога в България. 10 ММА срещи, 3 Muay Thai двубоя. Даваме шанс на най-младите състезатели да дебютират на ринга и да покажат на какво са способни. Залагаме отново на имена, които са се доказали вече на ринга с впечатляващи статистики. И разбира се, засилено чуждестранно участие. Имаме гости от държави като Хърватска, Словакия, Холандия, Англия и на последно място Русия. Също така имаме и две срещи, които за първи път се правят в България, само с международно участие. Топ срещата на вечерта е тази между Любомир Геджев и Софиян Бенчокра. Изпълнителният директор на клуб European този път реши да се яви и в ролята на боец, не само като организатор. Всички ние му пожелаваме успех. Официални гости на събитието са Реми Бонянски, знаете, носител на множество титли от К1, този път и в ролята на треньор, тъй като негов представител ще премери сили с Веселин Веселинов от клуб VIP Ring. Алистър Олварим е другия ни официален гост, шампион на К1 и Strike Force. Още две имена ще добавя към звездните гости. Това са на Мустафа Лаксем и Артур Глолинга, които са покана на България на нашите партньори Trimax. Мустафа Лаксем е многократен световен шампион по кикбокс, а Артур Глолинга към момента е едно от най-популярните имена в дисциплината кикбокс в Испания. Сега ще дам думата на господин Христо Христов, президент на клуб European и European Rising Force, който ще ви запознае с правилното. Благодаря ви. За мен е голямо удоволствие да приветствам с добре дошли всички журналисти и състезатели на днешната пресконференция. Набързо, с оглед да не съм досаден, ще запозная бойците с правилника на състезанието, който ми е познат на повечето. Значи, първите 5 срещи са 2 рунда по 5 минути, с 1 минута почивка между рундовете. От 6-та до 10-та са 3 рунда по 5 минути с 1 минута почивка между рундовете. Това са за първите срещи на момчета, които ще играят по 2 минути. Улеснили сме ги да не са 3 като професионалистите. За първа среща мисля, че ще им е добре. Забранени са ударите с лакти. Всякакъв вид удари с лакти на земята, горе стойка, това е забранено. Позволени са удари с колена, както в главата, така и в тялото, в стойка и в партер. Позволени са всички видове душения и ключове. С изключение на 3, така наречения вълчи капан, душене през ченето, през брадата, в стойка само главата. Това е забранено. Значи забранено е късането на хвата с 4 пръста. Под 4 пръста, 3 пръста или 2 не може да късате хват. Неспортсменското държание е забранено, захващането за въжетата, захващането за ръкавиците, знаете. Забранено е ударите с глава на противника. В случай на бездействие на страна на противника, съдията ще предприеме решение дали да ги изправи в стойка или да продължат да ги насърчи да действат. И общо взето това е правилник. Ако имате някакви въпроси да ми зададете, мога да ви отговоря. Специално бойците.
И сега давам думата на Грант Лотърман да обясни на английски на момчетата чужденците правилника. Okay, I'm just going to go over a brief talk about the mixed martial arts rules for tomorrow. I'm not going to go over every single foul or technique because every fighter has had a fighter contract and every fighter should know which techniques are legal and which techniques constitute a foul. If there are any questions, don't hesitate to come and ask now. I'm in the hotel the rest of the day and tomorrow. You can ask right up until the time of the fight. Don't leave it until the time you get into the ring to find out whether there's something you can or can't do. Okay, the rules we're using are pride rules, which means kicks, stomps and knees to the head of a downed fighter are allowed. There are two slight variations from pride. One is that the fights will either be 2 5-minute rounds or 3 5-minute rounds. Make sure you know how many rounds you are fighting, and there'll be a 1-minute rest period in between each round. There are also no elbow strikes whatsoever. So elbow strikes for these fights are not allowed. Okay. You should also know any other techniques that are illegal. If you have a question, please ask at the end of this talk. Okay, if the fights do go the distance, the whole 2 rounds or the whole 3 rounds, we're using a 10-point must scoring system. So one fighter at the end of each round will get 10 points, the loser of the round will get 9 points. Any point deductions will be taken off at the end of the 2 or 3 rounds. So for each round there will be a winner and loser. If a round is very, very close and the judges can't separate it, it will be scored a 10-10. Okay. If there is a foul, we will see a point deduction and the production of the yellow card. Okay, you must be aware that you can cause a foul to yourself. Examples of this are if a fighter is throwing a strike and you turn your head away, it's illegal to strike the spine and the back of the head. But if you turn away at the point that the strike is being thrown, you're going to cause the strike to land in an illegal area. I won't penalise that fighter for throwing that strike, but if he hits that area again, then I will class it as a foul. So just be aware that if you're standing on the ground and you turn into a strike, turn away from a strike, you're going to cause it to land in an illegal area. Gloves. Gloves are being supplied by the promoter. You must wear the gloves that you've been supplied with. If you turn up to the ring with different gloves, you'll be disqualified. You can wrap your hands. You must use surgical tape or surgical gauze, nothing else. No canvas wraps for the MMA fights. And if you're unsure about which wraps you can use, show them to me before you wrap your hands and I'll let you know if they're okay. For the MMA fights, do not use any grease or oil or any tie liniment on your shins or your back, and do not use anything to warm up with either, because this will come out of your skin after you've warmed up. And some of the unlucky ones who've got hair, wash all the gel and wax out of your hair before you fight. If you're going to apply Vaseline to the eyebrows and the nose, do it at ringside, don't do it in your dressing room. That way I can see exactly how much is going on. You will be allowed 3 cornermen per fighter. In between rounds, 1 cornerman may enter the ring to discuss with the fighter and treat him. Okay, cornerman conduct is very important. We want the fighters to act like professionals and we want the cornermen to act like professionals. The show is being filmed, there's a huge crowd there. Okay, we don't want to let the show down and you don't want to let your fighters down. Unsportsmanlike conduct by the cornermen will cause your fighter to have a point deduction or get disqualified. And that includes excessive shouting, foul language, banging on the ring, and wandering away from your corner. Okay, this is all unacceptable, and we will not tolerate it. This also, please remember, in between rounds, if you're going to use water,
do not pour a lot of water over your fighter's head, okay, because it creates a mess on the ring and will upset the momentum of the fight. If this happens, again, you will see a point deduction or even disqualification for excessive water in the ring, because it's not professional. Cornermen, please remember that your fighter's brains will be thinking purely about the fight. He won't be thinking about his gum shield, his groin guard, and anything else he wants to take to the ring. So it's your job as cornermen to make sure the fighter has got his gum shield and his groin protector. It often happens that they get forgotten, but it's the cornermen's job to remember. Okay? This also doesn't look very professional and upsets the momentum of the show. Please remember you're fighting in a ring. Okay, so fighters, when you're fighting, be aware, keep the fight out of the ropes and away from the ropes. This again upsets the momentum. I don't like to keep stopping a fight and restarting it in the middle of the ring. I don't like to keep restarting a fight, restart it standing. I just like the fight to play out its course, okay, and just go from start to finish without my involvement. That's the best way for it to happen. Finally, there are doctors and paramedics present. If there is a knockout or an injury, stay away from your fighter until the medics or the doctor has treated them and you're told that you can then approach them. If you're asked to keep away, stay away. Fighter safety is the #1 priority here, so just listen to what you've been told if there's an injury or a KO. Okay, that's the rules. Any questions on any of the rules for the MMA? Okay, I'd just like to say there, good luck to everyone. This is a really, really huge event. The reason you've been invited to fight here is because you're potentially world class. So don't leave anything in the changing room. Bring everything you've got into the ring and fight like world champions. And let's make this a really, really good show. Okay. Давам думата на Кирил Панджуров да обясни правилника за Муай Тая. Здравейте на всички. Значи ще има 3 Муай Тай двубоя в файт картата. Разликата най-основно между ММА и Муай Тай е, че при нас боя се води основно от стойка. Всички техники, които на земята при ММА са разрешени, при нас са забранени. Какво е разрешено при нас, какво е различно от ММА? При нас са разрешени всички видове лапти в главата, в тялото, включително лакът с завъртане, всички удари с сърце, включително бекфист с завъртане и разбира всички удари с крака, лоу кик по дължината на целия крак, всички други кикове познати и разбира се колена в главата и в трупа. Разрешени са също така събаряния, поваляния, извеждания от равновесие, подсечки и всички видове хвърляния, които не са свързани с джудо-техники и с борба. Всички борцови приеми за събаряне и за хвърляне на противника, суплеси, джудо-техники, куки и такива неща са забранени при нас. Както казах, бой от стойка, ръкавиците са 10 унции, рундовете са 3 рунда по 3 минути с 1 минута почивка между рундовете. Боя се води под съпровод на традиционна тайландска музика, като преди всеки бой има ритуал, който е свързан с традицията на спорта и се изпълнява от състезателите преди боя. И това основно нещата, които са забранени, повалянията, които са забранени, борцовите и джудо хвърлянията, ударите с глава, държането на въжета и ударението на противника. Това е основно. Ако имате някакви въпроси, свързани с всички този правилник, ще ви говоря сега. Тогава, ако нямате някакви въпроси, очаквам въпроси от журналистите да питат, имат нужда от някаква информация, нещо повече да кажем. Чакам.